по главе. Какво? По главе. Чакай да видят моите приятелки колко българи има тук. Гледайте, бе! Гледайте! Чакай, ма. Илиян! Не знам какво става. Дай, шуй, дай! Те да види. Да, сега ще дойде избиране. Цак, цак, ти, Ана Пасова. Виж какво става. Кажи нещо за Пепа, бе. Пепа, много добра. Кажи да е. Страхотна. Това не е Пепа. Корави, снимай корави, снимай корави. Чакай си, кой е корави? Корави, оне. Какво говориш? Разстояние. Това е момче. Кой се казва, бе? Ходе. Не може да гледаме. Това е... Чакай, бе, Нако, вие сте седнали от тази седите и ни гледате на криво. Кой ви гледа на крива, аз ви гледам от 5 часа там, а сидите то с мен като Какво чакай? Не мога да смеем, а? Значи не мога да се смеем. Имате ще ми кажете, кажете. И какво тогава се бавате? Кой се бал с теб, бе? Снимай, я снимай видео, снимай едно видео. Колко много спичука? Не мога да смеем, няма смейте. Смеем, бе. Това е надто за шиба. Значи не тук си говорим с мен. Снимай ма за вас. Снимай ма. Снимаме. Имаш нещо да ми кажеш, където ми на мен, не са такова, че снимай видео. Иска един репортаж на Бържа за какво. Бе. Държи ми се, бе. А? Бе. Държи ми се. Абе, не съм ти Дани. Дай, ела. Остия. Остия, става боя. Аз се лагам закрити 5 евро. Бържа, кой го? Закрити 10 евро. Аз с 20 зарах. Не. Нако, 20. Не дей. Не дей. Да, ще бия, моля. Кой е май? Проблеми. Ама снима ли се? Снима ли? Снима ли? Има, да, ама стига. Остави, ма. Това са българите в Таусте. Ще имаш ти проблеми. Кой има? Това са въздухари, ма, би майка такива. Свиса, свиса. Я кажи на тази да бега, ма. Кажи на тази да седи. Ето! Мама, Храти. Храти. Връщайте парите тук. Връщайте парите. Има нами залога, бе, че вземе парите. Продуцентите съм аз, спокойно, снимай мен. Чакай, аз бега за тебе, храти, за клече. Пари съм взел, рад. Стани го с мачки, стари казах, защо се излагаш? Виж го, на тарикат се прави. Видя ли го? Оне са нерви, някой ще Ти, защото Весо до тебе за това, а? Обаче, Весо не мога да прави глупости, защото ще го затворят този път, нали Весо? Брат, със сигурност. 207 киля. Така че само се взе и гледам. Как се спира това чудо? Не, взехте ми първото ще това, тук. Я го спри това тук. Стане и го изпреши, бе, бе.